едни работи иска да кажа, протече по друг начин, но това е естествено, особено за нещото състояние на България. Исках това да кажа, че колкото да е парадоксално в страната на лъжата, в която не е нужно да живееш много дълго в нашето общество, за да разбереш, че това е така, повече от 6 десетилетия, за мен това е страната на лъжата, има и хора, които се борят за истината. За мен такъв човек е Цвета Трифонова. Само ще спомена няколко нейни книги. Първо архива и за Вапцаров. Значи, докато другите обират така пяната, обират славата, кичат се с имена като Георги Марко, за да прикрият миналото си, тя извърши един черен труд в архивите, за да покаже истината, която всячески се мъчат у нас да се прикрие и да се премълчи. Другата интересна нейна книга, която има също такъв характер, е Писатели и досията. Всички знаят тази книга. Другата и книга е за Даниил Крапчев и вестник Зора. А много малко хора сигурно знаят, аз държа тук две книги. Яна Язова, романа Война и книгата Мойра, писмата между Балабанов и Яна Язова. Всичко това с такъв също черен труд, родокопачески, като в стихотворенията на Смирненски, ако мога сега това ми идва на ум. Всичко това е изровено от Цвета Трифонова. Разбира се, у нас има литературни готованци, които веднага си присвояват чуж труд, правят свои интерпретации, никога не цитират източника. Едно време дори Пантелей Зарев цитираше, но сега вече новите така новите герои, героите на новото време, една част от българската култура, се занимават, би го нарекал и литературно помярство, но ще кажа само литературни готованци. Между другото, сред нас е и редакторът на книгата на Цвета Трифонова, големият български писател Георги Мишев. Той издаде и роман Патриархат. Няма такава книга за мен, която да представя така последователно и хронологически истината за онова, което е било преди 9 септември, което е станало на 9 септември, което ни доведе до сегашното настояще. Ние сме помогли журналиста Милен Рябов, един прекрасен журналист, да прочете един кратък отказ, но преди това аз би помолил и редактора на книгата Георги Мишев да вземе своето място на трибуната. Той е скромен човек, сигурно ще откаже, но аз би го помолил да дойде, защото той е един от първите, които на времето в салона кафенето на Съюза на писателите постави вниманието на нашите тогава писатели за истината за Георги Марко. Георги Мишев, ако обичаш, заповядай. Един от действително близките му приятели.